Добър ден! Да кажа, че днес около 10 часа е получен сигнал за стрелба в подлеза на булевард България и Гоце Делчев. В близост е имало колеги, които са сигнализирани от граждани, а и са чули и те шума от изстрела. Незабавно са реагирали, слезли са долу, заловили се извършителят, който е 59 годишен мъж, и са установили пострадалия, който е 50 годишен мъж. След пристигане на спешна помощ, той е откаран в болнично заведение, където се обработва оперативно. Поводът е възникнал скандал за това, че кучето на пострадалия е маркирало територията си пред вратата на магазина на извършителя. Тоест облегчило се магазина? Да, пред вратата на магазина. Хората разказват, че собственика на кучето е извадил палка пръв, за да нападне собственика. Има ли данни за такова? Има палка, която е иззета от происшествието, но не разполагаме с данни да е извадил палката. По данни на свидетелите и на съпругата на пострадалия, тази палка се носи, кога да не би при спречкване с кучето, да не би да бъде охапан и по време на разхождане, когато разхожда кучето си. Той не е имал оръжие простреляне? Няма такива данни до момента. Искам да кажа, че все пак разследването е на няколко часа. Извършени са неотложните действия, които докладват се материалите в момента в прокуратурата, и то се наблюдава от градската прокуратура. Този, който е произвел изстрела, дава ли някакви обяснения за това как се е стигнало въобще до възпроизвеждане на изстрела? Пак ви казвам, вероятно повода е скандала. В момента се работи с лицето и не мога да ви кажа повече данни по този въпрос. Пистолетът е законно притежаван? Пистолетът е законно притежаван, да. Криминални регистрации не е това? Има една регистрация назад във времето за нанасяне на телесна повреда извършителят. Колко години работи с МВР? Не мога да ви отговоря, нямам такива данни. Какво? Служител ли е на МВР? Нямам такива данни, че е служител на МВР.